Каква е разликата между ПРЧ и MDF? Често ми задават този въпрос. Какво всъщност е ПРЧ? ПРЧ на практика се превежда като плоскости от дървесни частици. Как се произвежда ПРЧ? ПРЧ се произвежда още от миналия век, от 30-те години на миналия век, като реално се смила дървесина на малки частици, които частици се слепват с смоли, формалдехидни смоли. Сега проблема е, че с времето се доказва, че формалдехидът е изключително опасен и карциногенен материал. В днешно време плоскостите от ПРЧ се обозначават със съответни сертификати, като когато са със сертификат Е1, те са абсолютно безопасни. Тогава вече формалдехидът е почти изключен като компонент от самите плоскости. Сертификат Е2 са сравнително не толкова безопасни плоскости и със сертификат Е3 са опасни за човешкото здраве. Плоскостите на Егер и на Кроношпан, които ние в мебелна къща Никора използваме, са с сертификат Е1, т.е. те са абсолютно безопасни. Сега, какви са плоскостите, които идват, например, от Турция, и където много хора си купуват ефтини мебели, ние няма как да знаем там. Просто не съм наясно и не знам какво да ви кажа. Ако формалдехидът няма да ви убие, най-малкото може да предизвика алергии, главоболие сутрин и така нататък. Така че това е нещо, за което се заслужава да се замислите. Сега, плоскостите, след като се изработят от ПРЧ, те се ламинират отгоре със съответното покритие, меламиново покритие и вече имат различни цветове, десени, декори и така нататък. ПРЧ е възможно най-използваният материал, защото той е сравнително по-евтин, доста по-евтин от MDF. Като качественото, хубавото ПРЧ на Егер, на Кроношпан е много здраво и качествено като материал. За качеството на ПРЧ, освен самата дебелина на плоскостите, има значение и неговата плътност. Като съответната плътност на ПРЧ-то, за да е качествено, за да е хубаво, трябва да е 600 кг на кубик и нагоре от 600 кг на кубик. Некачественото ПРЧ е с плътност 350 кг на кубик. То е по-рехаво и не толкова издържливо във времето. Сега, недостатъка, който има ПРЧ-то, е, че то не издържа въобще на влага. Тоест не трябва да присъства в помещение с над 60% влажност. Освен това, другото, което всъщност и MDF има предимство пред ПРЧ-то, е, че ПРЧ-то не може да бъде фрезовано, обработвано. То може да бъде отрязано и кантирано. Така, какво е MDF? MDF се превежда реално, като се преведе, означава дървесно-влакнестите плоскости с средна плътност. Значи MDF отново се произвежда от дърво, но тук дървото се смила почти на каша, след което студено пресоване. Пресова се под налягане, за да се получи съответната плоскост. Тя е с доста по-висока плътност и е много по-издържлива на влага. Може да присъства в помещения, които са с влага над 80%. Слепват се тези влакна при MDF-а с лигнин и с парафин. Лигнинът отново се произвежда от дърво. Той е отговорен за здравината на дървесните структури. Това прави MDF-а изключително екологично чист материал за човек и безопасен. Какви са другите предимства на MDF-а? Недостатъкът му е, че да, той е доста по-скъп от ПРЧ-то, но другите му предимства са, че най-голямото предимство според мен е, че MDF-а може да бъде фрезован, на него да му се дадат различни форми, докато при ПРЧ-то това е невъзможно. Затова MDF-а се използва предимно за лица на мебели, лице на кухни или на други мебели. След като се фрезова и се даде ето някаква форма, вече отгоре имаме избор как да бъде обработен. Като единият вариант е, както е в случая при тази вратичка, той да бъде боядисан с боя, с съответните там UV защити и така нататък. Това е доста по-скъпо като вариант. По-евтин вариант е фолираният MDF или MDF, който на една машина, която се казва мембран преса, му се залепи отгоре покритие, фолио съответно мебелно, в определен цвят, декор и така нататък. Тоест може да му се даде същата форма и вместо да се боядиса, на мембран преса се постави това фолио. Има и вариант, когато се поставя дървесен фурнир. Какво е дървесният фурнир? Дървесният фурнир на практика
се произвежда от съвсем тънки, като тапет листове от самата дървесина. Той е естествен материал, нанасяйки се съответно върху MDF-а, започва MDF-а да изглежда като естествено дърво. Но фурнира може да се нанесе и върху ПДЧ. Освен ПДЧ, MDF има много други материали, но за тях можем да ви разкажем повече тук на място в мебелна къща Никора, само за хубави хора. Аз съм Живко Димитров, благодаря ви и ви очаквам.